Кюб. Малки сглобяеми къщи и помещения. Модел Кюб 12. 4 на 3 метра, 12 квадратни метра. Имаме удоволствието да ви представим една от най-добрите малки къщи, които произвеждаме. Кюб 12 е модел с модерен и практичен дизайн, позволяващ разполагане на напълно оборудвана кухня, просторна баня с тоалетна, дневна с работно място, мебели и стъпала за второ ниво с голямо двойно легло. Както останалите наши модели, Кюб 12 се предлага с и без обзавеждане. Приемаме вашите идеи и ги изпълняваме. Вие решавате какво да променим, добавим или премахнем. Готовият обзаведен вариант се предлага със следните мебели и оборудване: входна врата, кухненски бокс с мивка, шкафове, баня с душ или душ кабина, тоалетна, шкаф и вентилатор, дневна с голям гардероб и секции за обувка, футойл, подвижни шкафове, отделна маса, работно бюро, нормални стълби за второто ниво и голямо легло с матрак, два кръгли прозореца и един над кухненският блок. Цената на варианта без обзавеждане е 49 евро на квадратен метър от разгънатата площ. Осветлението, подовата настилка, окабеляването и ВиК са включени в двата варианта. За повече информация посетете нашият уебсайт.